Здравейте, аз съм Йоана Петрова, а тук до мен е доктор Изабела Крекова. Здравейте! Разбрах, че поставяте страхотни бижута в устите на хората. Бихте ли ми разказали повече? О, да, те са много красиви и са като бижута наистина. Това са така наречените златно-керамични корони. Последните години се говори масово само за циркониевите корони. Доколкото знам, те са доста естетични и красиви. Да, масово е в момента, навсякъде рекламират за този тип корони. Аз също слагам циркони, чиста керамика, слагаме металокерамични корони, но последните години вкарахме и избора за златокерамичните корони. Всички те имат различни особени характеристики и именно според индивидуалния случай трябва да бъде направен и правилният избор. Аз следвам една философия. Първо да дам едно добро лечение, което да е съчетано с благоприятно влияние на заздравителните и защитните процеси в нашия организъм. Тоест искате да кажете, че златото има благоприятно и подпомагащо влияние? О, да! Вие освен в денталната медицина или в бижутерията, къде още сте срещнали информация за използване на златото? Аз знам, че златото се използва в козметиката, в много скъпи продукти. Чувала съм и съм чела за истории на Клеопатра. Ето тук съм се подготвила. В Египет, например, златото се е използвало като пълномощно. Според древните хроники, Клеопатра се е грижила за кожата си с златен прах. Китайските императори също са се стремили към вечна младост с помощта на този ценен материал. В китайските практики по медицина често се срещат рецепти с злато. Използвали са старомодно злато за лечение на нервната система и други заболявания. Този материал е свързвал хората от цели векове. Да, ето, например, от векове знаем за ефекта на златото. Историята сама говори за това. Именно противовъзпалителните и антиоксидантни свойства дават една стимулация за регенерация на тъканите, както и антибактериалните и противогъбични ползи го правят полезно в лечението на инфекции. От това, което видях, златото се покрива от бял керамичен материал, но не напълно. В основата на короната остава един златен кант. Да, точно този златен кант, даже аз лично казвам в лабораториите понякога в зависимост от случая да е по-широк, защото ако ние покриеме, и то може да го направиме, цялата златна корона да я покриеме изцяло да стане бяла, то тогава се обезмисля стойността и ефекта, за който поставяме такава скъпа корона. Реално трябва да има зона на директна комуникация на златото, което да оказва този благоприятен ефект на околозъбните тъкани. По този начин ние повлияваме в точно тези проблемни зони според индикациите, за които ние поставяме. Но това не е естетично. Да, не е естетично и заради това ние ги поставяме само на задни зъби, за съжаление. Но въпреки всичко, тези задни зъби са едни от първите, с които ние статистически се сбогуваме, защото те са поддадени най-силно на физическо натоварване. А също така се намират в участъците на устната кухина, където е най-трудно за почистване. Кое ви накара да започнете да се занимавате с златокерамика? Един мой много близък приятел и пациент трябваше да му се извадят два важни зъба в устата, дъвкателни. Постоянно имаше фистула, излизане на гной между тях. Процесът беше много активен. В момента, в който се спреше всякаква намеса медикаментозна, проблема наново се активираше. Реално тогава направихме експеримент. Тогава, след около една година от поставянето, нямаше никакъв проблем. До ден днешен все още седат в неговата устна кухина и му вършат работа. Нали, това беше просто експеримент, но ме убеди, че наистина, колкото и да съм чела за ефекта на златото, никога не съм приемала действието да е толкова силно. В кои случаи препоръчвате да се поставя златокерамика? Когато искате да сте ексцентрични. Метапя се. За да инвестирате 2 пъти повече пари и да поставиме златокерамична корона, трябва да има някакъв проблем. Когато имаме стопяване на кост, костни джобове, отдръпване на венци, ние ще искаме
тази зона да бъде спряна като проблем. Точно поради тази причина ефекта, който има златото, помага, когато имаме съответен случай, в който зъба трябва да бъде облечен в корона. Ние преценяваме имаме ли проблем. И съответно, ако имаме проблем на околозъбните тъкани, то задължително трябва да сложим златокерамична корона. Тя дори е много по-тънка, отколкото всичките други видове. От 0,6 примерно е циркония, тя е 0,3 мм по ръбовете. Реално дразненето, което ще оказва и ефекта, който има златото, ще бъде доста благоприятен за такъв тип проблем. А как влияе то на бактериите? Доста роих в литературата и успях да намеря много малко информация. Първо бяха описали, че може да доведе до нарушаване на бактериалната клетка, като увреди нейната клетъчна мембрана и да доведе до нейната смърт. Второ, инхибира деленето, което от своя страна води до спиране процеса на размножаване на бактериите. Трето, генерира реактивни кислородни видове, като по този начин предизвиква оксидантен стрес на бактериалната клетка. И може също така да се свържи и да взаимодейства на клетъчните компоненти, като протеини и ензими, с което да наруши нейните функционални биохимични процеси. А може ли да има някакво вредно влияние златото, когато е поставено дълго време в устата? О, не! Точно липсата на токсичност, устойчивост на износване, на корозия, в съчетание с благоприятният ефект го прави изключително полезно в медицината. Тъй като ние сме тук, за да дадем полезна информация на нашите зрители, бихте ли ми дали последно предимствата и недостатъците на златокерамиката? Всичко в живота, ако се замислим, има плюсове и минуси. Реално, когато започвах моята практика в началото, моят кръстник, виновник, за да стана дентален лекар, беше дошъл при мен, той също е зъболекар, и ми беше дал един съвет. Когато излезне нещо ново, винаги първо се запознай с неговите предимства и недостатъци, за да можеш да го използваш правилно, за да помагаш на хората. Реално, златокерамичните корони като недостатък е високата цена. Особено в днешно време. Златото дигна много стойността си. Другият недостатък е естетиката, която ни ограничава да я поставяме навсякъде. Както одеве споменахме, трябва да я поставяме само в задни участъци. Но предимствата говорихме много за тях. И когато имаме проблем и искаме да удължим живота на нашите зъби, изборът е ясен. Много ви благодаря, доктор Крекова, за това интервю и за детайлната информация, която предоставихте на мен и на нашите зрители, защото смятам, че е изключително важно да сме информирани и да знаем, за да може да вземаме правилните решения за себе си, за нашето здраве и за това на нашите близки. Благодаря. И аз също благодаря.